8 тихи признака, по които се разпознава скритата завист, дори когато идва от най-близките ти хора. Първият признак е шегувах се. Първият знак са язвителните подмятания, които са увити в шега. Втори признак – услугата, която все не се получава. Третият е тихата конкуренция в разговор. Четвъртият е разликата между добрият и милият човек. Петият признак е когато загрижеността те смалява. Тоест, петият е контролът, предрешен като грижа. Шестия признак, това са приказките зад гърба ти. Седмия признак е радостта, която не идва. Осмия признак, това е лицето преди думите. Има хора, които те гледат в очите, усмихват се, казват ти колко много се радват за теб, а вътре в тях нещо се свива абсолютно всеки път, когато на теб ти потръгне. Това е тихото лице на завистта. И тя почти никога не идва от непознати. Тя живее близо до теб. Често сред хората най-вече, които наричаш свои. Днес искам да ти покажа 8 тихи признака, по които се разпознава скритата завист, дори когато идва от най-близките ти хора. Идеята не е да станеш подозрителна към всеки го, а просто да спреш да се съмняваш в себе си, дори когато нещо в общуването с близкия човек постоянно те оставя с свито под лъжичката усещане. Какво е завистта? Първо, нека да разберем какво всъщност е тази завист и защо тогава тя спира да те наранява толкова силно. Може би знаеш старата приказка. На един завистлив човек обещали, че ще получи каквото си поиска. Обаче, условието било съседът му да получи двойно от същото. Дълго мислил човекът и накрая рекал: вземете ми едното око. Само и само съседът да ослепее с двете. Ето това е завистта. Тя не иска да се издигне до теб. Тя иска ти да паднеш до нея. Психоаналитикът Жак Лаклан я описва като изкривено желание. Когато си купиш кола и съседът започне да ти завижда, той всъщност не завижда на колата. Завижда, че не може да бъде човекът, за когото тази кола е нещо нормално. И дълбоко в себе си този човек се усеща недостатъчен. А ти, само с това, че съществуваш, му напомняш за това. Оттам има два пътя пред него. Единият е да се вдъхнови и да поиска повече за себе си. А другият е да те смъкне, да те обезцени, да се почувства по-голям за твоя сметка. Знаеш ли, че завистливия страда много повече от този, на когото завижда? Помисли. Той живее в постоянно сравнение. Всеки чужд успех го боли лично. Всяка добра новина за другия е удар по него. Представи си колко е изтощително да живееш така и светът да ти се струва състезание, което ти непрекъснато да губиш. Защото под завистта винаги стои срам. Това е дълбоко, старо усещане за недостатъчност, което човекът носи от години, често дори от детството. Тоест някой му е внушил, че такъв какъвто е, не е достатъчен. И сега всеки, който свети, несъзнателно му напомня за тази рана. И затова иска да я угаси. Не защото ти е враг по природа, а защото твоята светлина докосва точно мястото, което най-много го боли. Разбира се, това не значи да търпиш поведението му, но значи да спреш да го приемаш лично. Завистта на другия не говори за твоята стойност, говори за неговата болка. И когато го разбереш, престава да има власт над теб. Сега, нека в това видео да видим как се разпознава тази болка отвън и защо тя се издава по няколко неща, които винаги се повтарят. Първият признак е: шегувах се. Първият знак са язвителните подмятания, които са увити в шега. Казват ти нещо неприятно, обезценяват те пред другите, а щом реагираш, веднага идва: аз просто се пошегувах. Ти нямаш чувство за хумор. Познато ли ти е? По този начин обидата минава, а вината някак си се прехвърля на теб, само защото ти си усетила.
Истинската шега сгрява всички на масата, а тази оставя само теб малко по-малка от преди. Когато го усетиш, не влизай в спор и не се оправдавай. Просто кажи спокойно, че на теб не ти е смешно и продължи. По този начин лишаваш подмятането от неговата публика и то губи силата си. Втори признак. Услугата, която все не се получава. Вторият е саботажът, скрит зад грешки и забравяне. Какво имам предвид? Умолваш човек за нещо или разчиташ на колега да свърши своята част, а той все не успява. Забравил е, изникнало е нещо или винаги някой друг, но не и той да е виновен. Разбира се, понякога това е наистина случайност, но когато се повтаря само и единствено с теб и само когато за теб е важно, това вече не е разсеяност. Това е един тих начин да ти каже, че не иска да ти се получи. Третия признак е апримен. Третият е тихата конкуренция в разговор. Тоест, споделяш нещо свое и още преди да си довършила, отсреща се изсипва едно апримен и в следващия половин час принадлежи изцяло на другия. Ти изслушваш, съгласяваш се, допиваш си кафето, но никой не те пита ти как си. Разговорът би трябвало да е редуване, т.е. единия да казва, а другият да отвръща. Когато някой постоянно дърпа вниманието към себе си, за това често стои нуждата да се докаже за твоя сметка. Пробвай нещо. Следващия път просто престани да подхранваш монолога му. Не питай, не разпитвай. Виж колко бързо разговорът ще замре, когато ти престанеш да бъдеш публиката. Четвъртият признак са милите думи без топлина. Тоест, четвъртият е разликата между добрият и милият човек. Добрият понякога казва хубави неща, макар и нещо тромаво, но ти усещаш с тялото си, че зад тях има топлина. А милият изрича гладки, красиви думи, в които няма никаква енергия. Ах, толкова се радвам да те видя. Каква прекрасна рокля. А по гласа и по очите личи, че там няма радост. И когато си помислиш, че сигурно ти се е сторило, спри се. Най-често не ти се е сторило. Петия признак е, когато загрижеността те смалява. Тоест, петият е контролът, предрешен като грижа. Какво имам предвид? Защо се обличаш така? Защо водиш този блог? Защо общуваш с този човек? Аз само се тревожа за теб. Под мекото тревожа се крие омаловажаване на всяка твоя стъпка. Ако можеш, излез от този разговор. Ако не можеш, постави граница спокойно, без да се оправдаваш. Благодари за загрижеността си и кажи, че си избрала да го направиш, защото за теб е важно. Само внимавай гласът ти да не се плъзне в онзи молещ тон, който сам връща властта на другия. Шестия признак, това са приказките зад гърба ти. Шестият признак вече не е просто хладина или прикрита конфронтация. Клюката. Лесно е да махнеш с ръка. Кучетата лаят, кирванът си върви. Само че днес, в света на социалните мрежи, мълчанието ти позволява да чуеш чуждото мнение да се оформи вместо теб. Хората си казват, че дим без огън няма. Ще забравят кой го е изрекал, но ще запомнят какво е било казано. Затова е важно някъде, спокойно и без свади, да кажеш какво мислиш ти по въпроса. Само ти можеш да говориш за себе си. Седмият признак е радостта, която не идва. Седмият е завистта към успеха ти. Гола, без маска. Пример. Цял живот си мечтава за нещо и най-после го имаш. Апартамент, повишение, място в средата, за която си копняла. А близките ти, вместо да се зарадват, го приемат почти като лична обида. Или ти вече не си като нас. И ето те. Започваш да се оправдаваш. Едва ли не да ги молиш да се зарадват с теб. Но удръш в стена.
Защото за някой е било утешително да сте в една лодка, т.е. да сте еднакво притиснати. И това, че някой се откъсва от лодката, ги плаши. Осмия признак, това е лицето преди думите. Осмият знак е най-трудно доловим и същевременно най-често се среща. Това е разминаването между думите и тялото. Казваш добра новина и за миг отсреща в лицето минава нещо, което очевидно не е радост. Чак после идват правилните думи и премерената усмивка. Първата реакция винаги е най-искрената. Затова такива неща е по-добре да ги казваш на живо, гледайки в очите, а не по телефона. Когато човек искрено се радва за теб, тялото му се отпуска, оживява, навежда се към теб. А когато се преструва, всичко е малко пресметнато и някак си застинало. Сега ще поговоря и за хората на контекста и същността, защото може би това е най-важното. Какво им предвид? Не всеки, който се отдръпва в такъв момент, ти е враг. Част от хората просто са били твои спътници за определен етап от живота ти. Има хора на контекста и хора на същността. Контекстът е онова, което ви е събрало точно сега. То може да е следването, работата, съседството, дори брака. И докато трае този контекст, връзката работи. Но щом той се изчерпи, тя тихо избледнява. Това не е предателство. Това е естественият край на нещо, което е било за определен етап в твоя живот. Хората на същността обаче са нещо съвсем друго. Те остават с теб, когато имаш пари и когато нямаш пари. Те са с теб, когато си силна и когато си на дъното. Когато си интересна и когато няма какво да предложиш друго, освен себе си. Тях контекстът не ги държи. Държи ги самата ти. И ето сега ще ти кажа как да ги различаваш. Човекът на контекста се радва за теб, докато успехът ти не заплашва мястото, което той заема до теб. А човекът на същността се радва за теб дори когато твой успех означава, че ти ще се отдалечиш, ще пораснеш и може би ще го надраснеш. Единият те обича докато си му удобна, а другият те обича докато си жива. Затова, ако някой се откъсне от теб точно когато разсъвтяваш, спри се преди да започнеш да се самообвиняваш. Много е възможно този човек просто да е бил спътник за един етап, който за теб вече отминава, пък ти да си го мислила за спътник за цял живот. Боли, да, но не е нужно да го превръщаш във враг. Благодари му на ум за пътя, който сте извървели заедно и го пусни да си продължи по своя. Освободеното място ще се напълни с хора на същността. Винаги става така. Когато спреш да задържаш на сила онези, които вече са си тръгнали отвътре. Най-лошото, което можеш да направиш за себе си е да се свиваш обратно, за да им е удобно. Т.е. да се напъхаш отново в старата си форма, само за да не си помислят, че си се възгордяла. Представи си, че си топка, се опитваш да се сместиш в квадрат. Няма как да стане. А и не е нужно. Затова следващият път, когато усетиш онова свиване под лъжичката след разговор с близък човек, не го подминавай. То рядко лъже. Не всеки до теб ти мисли доброто, но ти винаги можеш да избереш на кого да държиш и кой да бъде близо до теб и колко от себе си да му даваш. Това не е студенина. Това е верността, която дължиш най-напред на себе си. Тази скрита вражда обаче рядко минава без следа. Затова как да спреш да носиш чуждото, което тези хора оставят в теб, ще си говорим именно тук в канала на Innerfield. Ако нещо в това видео те докосна, остани и ще се радвам да ми напишеш в коментарите кой признак разпозна, както и да коментираш, защото всеки твой коментар или споделяне на видеото помага канала да достигне до свои хора. Благодаря.